Здравейте хора, днес с Life и Mr. Crazy ще изкачим Everest. Да. А YouTube. Той не съм изчислил да ма. Нищо, аз се върнах. Нищо, заедно. Спри. Добре, дай. Ще спалниш нов. Нищо. Това много гавно се гличва тук, не знам, що нещо са спалнали, са гръмнали вътре, не знам, преди не са гличващи. Дай се блъсках. Както и да е, нищо. Я само може да пробвам. Аз съм и тук отгоре, спокойно. Ай, там до къщи. Да, защото няма сайт. Само ако много изпива рядко. Няма, спокойно. Ай, почти сме до къщите. Ей, николто маме. Оле, не. Ай, ще не карай, аз съм в номерцом камила, карай. Добре, давай, нищо. Ти беше малко. Ти Мартин, той е без ремарки обаче. Шо прави? Нищо става. Ооо! Аз съм се забичан в дървото. Не ни падай, бе. Са, малко обръщане тук. Аз съм готов. При тебе с ремарке ли съм? Да. Добре. Ай, давай. Ето пак. Нищо, да, чакай, стойте! Не, аз се Ще оправих те сега, оправих сега. Ай, не се оправих сега, че бъде. Не дей да ходиш близо до променад. Ай, давай, чакай. Айди. Добре, Мартин се блъсна, ама не му става нищо. Давай да. Ще да падна. Добре, завой. Леко пак ти казвам. Друг шанс няма да вземат. Ей, ти трябва да карам. Пак минавам по оня път, няма карам по оня на път. Давай. Аз умрях тук. Ей, аз малко, но нищо. Добре, тук правим и завой. Сега добре. Ма нагоре какво ще става? После спускането, ама спускането другия епизод може. Тук не трябваше да го минаваш, ама пак добре го мина. Нищо. Защото някой път пак гличва и гумата излиза
извън пътя и става гадно. Ма нищо. Щом сега не тъ, да бе. Щом сега не тъ, аз съм за тебе. Да, аз съм за тебе. Мартин, то някой път като отидеш по-напред, той малко по-назад и не го виждаш, защото не знам. Обратен каша се забива. Аз лесно го минавам такова обратния. Готово. Колкото по-нагоре се качва, толкова по-тъпо става. Ама пък накрая е светло, защото има лампи горе. Ние сме почти горе. Давай. Тук беше пътя, двата пътя, дето са разделението. Сам че един е от другия, отдолу е по-гладен, но да не завоема. Ще един спускането може да направим точно там. Може? Малко екстремно. Може. Всичко може, само да искам. Аз се забих малко. Нищо, давай, карай, ние сме почти горе. Карай, спокойно. Аз обичам да изчаквам хората. Обичам да карам. Ние сме горе като цяло. Да, това. Другия епизод. Само ставчета са нареди. Другия епизод чаквайте спускане. Или пък то... Ако искаш, дай сега в този епизод направо да направим спускането. Не за колко време го изкачихме. Опа. Право така обръщам. Право обръща, аз ще дам назади. Тъй. И аз съм бяло, зеленко да е до мене и червено. Да. И сега се наредим. Ето където и се нарежда обърни. Аз съм паркирал принципа. Чакай, Мартин, за тебе. Видях. Ако не може да паркирате, кажи, че аз се изместя напред. No. То. Защото ти си в мене. То само се изпри. Аз ли бе? Аз съм изправен, даже съм оправил те, когато съм прав. Аз знам как да карам. Ти нещо ли мога да владиш ли от теб? Не, аз... Слушай ма. Изпрей се. Изпрей напред. Ето. Дай напред. Ето готово. Стойте. Сега ето и темата. Ми пък къде отих? Ми дай сега назаде само. Карай право. Опа. Тук ще ми се блъснем, аз намалих. Стойте, где ти мога да плачи? Давайте е така. Да ги за време е така малко. Аз мога ще го за време. Да не се откачи. Добре, как се вие? Паркирането няма да ми се получи. Ние сме зле с паркирането. Лача следвам от камионци. Чакай, сега ще го паркирам както тебе. Секунда само. Ето, да. Стана. Паркирането ми стана на мене. Само той трябва да направи. Марто, дай напред пред мене. И дай те. Камионите да сме. Не, Марто, без ремаркето е.
Дечо, напиши наклонена с 0. Чакай само да ме виждате по-хубаво. Ето. Така да си го оправя. Добре, момчета, това беше от нас изкачването. Скоро ще направим и останалото. Да. Чао. И чао.